И здравейте, хора! Днес ще играем с моята приятелка. Тя беше... Да. Не ви са всякаква. Така. На какво ще играем? На Brawlhaven. Ето е. Тя е до мен. Да, скина ми е грозен. Но иначе като натисна тук play. Добре, и след малко я ще го направя. Да. После я ще го направя. Ето ме. Ето им двете приятелки. Само момент. Да, готова съм. Написах си името, който иска да ме запише. Не, че в едно минало видео не го направих, но все пак. Като забравям, много се... Винаги има някой, докато... Точно когато снимам, има някой. А когато не снимам, няма никой. Само... Просто в твоята къща няма да има никой. Да, уня там ма дразни. Да, сам да избера къща, че така ви губа време. Хора, избрах си къща, сега си строим. Айде Да, не ви засяка името й. Айде, човек. Заключи се. Айде, Просто играх на сестра с телефона и затова съм така. Направих та. Ти какво правиш тук, бе? Иначе. Не съм махна. Никеш съм в тази стая и май ще си го голямата. Да знам, не ми харесва много. Ако искаш в моята, я ще съм голямата. Палим огъня. Дай да си топлим ръчичките. Да, ще се телепортирам пред къщата ми. Не ми се отключва. Гати бялата ракета. Това е тук. Да. Сега какво ще правим? Да знам. Пак ви напомням, ще има фен среща. Да, дайте там. Топа и там не се вижда. Така е по-добре. Пак напомням, че правим фен среща. Не знам от колко часа. Още се чуда. Не знам от колко часа. Не знам кога. И ако искате, пишете в коментарите. Ако искате и най-добрата ми приятелка да участва, там може да си каже и истинското име. Ето ги двете имена. Нейното, моето.